Определено грамотността ви вълнува. На какво се дължи това? Защото, как да кажа, в общи линии, ако не бях получила образованието си, нямаше да мога да вземам позициите в финансовата сфера в Ню Йорк и после в Лондон, за да мога да събера пари, за да мога да отида и да осъществя тази Учете за да живеете живота, който искате на практика. В общи линии. Аз мисля, че образованието дава възможности. Човек вече какво си избере, как иска да си живее живота, дали иска да си купи къща и да го уреди, да е много спокоен, това е съвсем нормално. Дали иска да си купи раница и да ви коли светя, това според мен е също съвсем нормално. Забелязах от снимките ви, специално, ето, например, и тези снимките направени в Лаос. Влезнали сте много близко. Тази всъщност е от Виетнам, да. От Виетнам ли? Да. Прощавайте. Но снимките, които са с хора, така да ги нарека, портретните снимки, много сте близо в бита на тези хора. Влезнали сте в домовете им, в къщите им. Как се случи това нещо? Един човек от Запада с фотоапарат въоръжен толкова лесно ви е допускан по принцип? По принцип, специално в Азия и специално в Югоизточна Азия, хората са много мили и любезни, даже може би не е точната дума, топли и не виждат толкова много бели хора и се впечатляват от тях и са много любопитни. Така че ми се е случило съвсем непознати хора да ме канят на обяд в тяхната къща в Тибет, Китай ми се е случило и е лесно да се осъществи контакт. Също така, според мен, бидейки сама жена, хората някакси не се чувстват заплашени от мен. Любопитно им е да видят, че сама жена пътува и така идват и почва да си говорят, пък и аз съм контактен човек, така че лесно осъществявам контакт. Специално за децата в Виетнам и в Непал отидах на посещение на училища, библиотеки, които са построени от Room to Read и се запознах с момиченца, които са вече на стипендия. И това беше организирано от Room to Read. Това, което беше много показателно е, че децата ни посрещнаха. Те са малки и не разбират, нали, идват едни хора от чужбина, знаят, че тези хора идват с Room to Read за тях. Ние бяхме хората, които дават парите за тяхното образование. Те ни посрещнаха с цветя, много радушно и ни казаха колко много ни благодарят. И за това всъщност аз имах възможността да направя тези снимки, които аз лично всъщност съм много доволна. Наистина има много, много красиви неща и снимки, които наистина разказват истории. Още нещо ми е много интересно за вас. Казахте ми вчера, вие всъщност преди да предприемете това пътуване, сте живели 5 години в Ню Йорк, след това известно време в Лондон и след това тръгвате на път. Това сумарно прави 8-9 години, в които вие не сте базирана в България. 10 години, всъщност, защото аз заминах за 2 години в Оклахома, значи 2 в Оклахома, 5 в Ню Йорк, една и половина в Лондон и една и половина около света, 10 години. Как изглежда всичко тук? Как изглеждат хората? Какво се е променило? Сега от известно време сте в България вече и имате възможност да наблюдавате. Мисля, че много неща са се подобрили. Да започнем с позитивното. Имах невероятното удоволствие да се запозная с едни момичета всъщност от 133-то училище, които те се свързаха с мен и ми предложиха да помогнат за изложбата. Те са, мисля, че на 17 години всичките. И те бяха толкова позитивни и толкова по-различни от всичко останало, което съм виждала хората на моя възраст, че направо се укрилих. Така че младите хора в България, и под млади разбирам под 25 годишна възраст, всъщност са много по-позитивни от всички. Станите, аз не виждам какво лошо имат да виждат пред себе си само хубави неща. Те са млади, имат достъп до образование, страната ни е член на Европейския съюз, ще завършат, ще се намерят някаква хубава работа, могат да пътуват, могат да направят всичко, което иска с живота си, за какво да се оплакват. Сега, положението на пенсионерите трябва да призная, че е много тежко според мен и всички ги казват, че държавата повече трябва да направи, ама не искат да плащат повече данъци, така че някой трябва да направи нещо, за да им помогне. Вашето финансово решение? Моето финансово решение на глобалния проблем не съм мислила по този въпрос, защото нищо не мога и да направя. Моето лично финансово решение, ако се наложи на моите родители, да съм готова да им помагам.
Но това е един проблем, който виждам сериозен в България. Столицата ни е много мръсна напоследъка, но за това... Не, само напоследък. Откакто съм се върнала... Предизборна мръсотия сега. Това иначе си имаме различни причини за нея. Много е странно как не могат да се справят с един кофе за футбол. Ама аз не мога да си представя защо, в смисъл как човек, който иска да бъде премиер-министър на България, и предполагам, че и други проблеми ще има, освен буклука в София, не може, не би искал да се справи, т.е. не знам. Но всъщност аз не искам да навлизам в политика, защото наистина не следя много политиката в България. Не, тя не дава желание в България да бъде следена, така че ви разбирам много добре. Това, което ми прави впечатление, е, че всички много говорят и нищо не казват всъщност. А сега на къде сте вие? Не знам. Хващате раницата отново или ще свършите работа? Не. В смисъл, това беше нещо, което отдавна съм искала да го направя, беше добре планирано, направих го, беше страхотно. Препоръчвам го на всички, но сега мисля, че трябва да се установя някъде. А къде ще се установя, още не съм решила. Където и да го направите, желая ви успех. Чувствайте се у дома си навсякъде по света и продължавайте с фотографията. Наистина ви се отдава и разказвате за трогващи истории. Ако може само да кажа, че изложбата ще е в Червената къща от 3 до 7 часа вечерта всеки ден до 30 април, с изключение на тази събота и неделя, защото са празници. Така че заповядайте. Отидете, разгледайте нещата, купете си някои от тях. Разбрахте, ще отидат за хубава кауза. Благодаря ви, Виктория. Весело посрещане на празниците и кураж. Като плътен вятър. Ще се видим веднага след рекламите по TV7.